Един юбилей, който вероятно впечатлява най-много децата. Днес най-известната кукла на планетата Барби навършва 50 години. Компанията Матео, производител на популярната играчка, отбелязва събитието с празнични прояви по целия свят, включващи изложби, партита и модни дефилета, представящи развитието на популярната кукла през десетилетията. Куклата Барби е пусната в продажба за първи път в Съединените щати през 1959 година. Куклата е била в черно-бял бански костюм, гримирана и с предизвикателна прическа. В началото компанията Мател я произвеждала само в 4 варианта – балерина, мажоретка, булка и тенисистка. През изминалите десетилетия обаче Барби многократно е променяла облеклото си, формата на лицето и цвета на кожата, а дължината на косите й е достигала цели 27 см. Когато през 59-та година са продадени първите 300 000 екземпляра на куклата, едва ли създателката й Рут Хандлер е усещала предстоящия успех. През 97-та година числото на продадените в целия свят Барби достига 1 милиард.